Тази вечер се налага да нощувам навън. Откъде ми се вижда палатката. Тази вечер се налага да нощувам навън. Сега търсех някакво по-голо място, обаче няма. И май ще нощувам тук някъде. Всичко е много обгасло. Исках нещо да е по-изчистено, да няма толкова много хръсталаци, обаче не намирам, пък нямам вече кой знае какво време, зима се стъмня и ще трябва да нощувам тук някъде. Нямам много време и трябва да почвам да се направя някаква импровизирана палатка, за да пренощувам тук. Това са основите на моята палатка. Ето. Сега нямам много време за записи. Направя хубаво видео. Ето как изглежда импровизирана палатка за 15 минути. Ето я. После ще натрупам още клони. Но понеже се смрачава, сега отдолу трябва да направя изолация. Да постеля парчето, което ми остана на елон. Ето това е палатката ми. Ето. Понеже е мокро, от няколко дена вали, не мога да запаля огън. Ще трябва да съм без. Сега отдолу трябва да направя изолация. Трябва да събера клони листа. Отидах и така до бъговите дървета да потърся иглички, да се направя отдолу изолацийка заради влагата. Обаче намерих нещо по-хубаво. Кора. С нея ще сложа между земята и найлона, да може да изолирам от влагата. Ето как изглежда палатката отвътре. Отивам за още изолация ми трябва. Колкото е по-голяма, толкова е по-комфортно.
най-голямата опасност не са дивите животни, а е студа. Така че отдолу трябва да е добре изолирано заради влагата. Ето така, още кога ще я взема и ние. Ето ще голямо пъкче кога намерих. Вижте го. В момента най-големият ми враг е времето. Аз не бедствам. Аз съм подготвен за да нощувам тук. Просто почнах късно да се правя палатковия лагер. И къде е дървото, от което свалям. Продължавам да свалям кора. Ето. Спирам записа, да не се мъча. Вижте какви големи кори. Стане добре изолация отдолу. Още малко. И съм готов. Времето напредна, ама аз съм почти готов. Вижте каква хубава изолация стана. Дори да завали дъжд, няма да се намокря. Вече заматрякаме, а? По принцип тази турбичка е пълня с шума и я ползвам за възглавница, но днес съм подготвен. Взимал съм се надуваема. Ето го. Вижте колко е мокро долу. 3 дена вали. 3 дена вали. Да запалиш огън е много трудно. Дори да го запалиш, почва само да дими. Единствено само ще се окадя. Нито ще се стопля, нито нищо. Спирам да направя малка почивка, защото се позаморих, пък не искам да се изпотя. По принцип мога да натрупам още коли, но иначе ме мързи. Другото, че тук съм в завет. Отпреди ще го оставя отворено, да не става конденс. Ето го. За 40 минути стана прилична импровизирана палатка. Това вътре. След малко се настанявам. Вече съм в палатката. Тук ще събирам боклуците, водата ми. Ето ми е раницата. След малко почвам да си варя нещата от нея. Мисля да се почина малко, че доста се изморих днеска. Голям преход направих. Пуша една цигаря и почвам да се настанявам в новия ми дом. Ето как изглежда. Исках да намеря някоя поляна, обаче в търсене на поляна окъснях. Пак е що годе чистичко. Ето е палатката. Ето ми котлончето. Това са ми провизиите, протеинова вафа, фастъчки, нудели. Ето ми е леглото, раницата. Имам светлина за няколко дни, резервни батерии, приносима батерия. Тук имам чайчета, кафенца, балончета. Мисля, че няма да ми липсва абсолютно нищо, макар и да съм без огън. Хубаво беше да имаме огън, но в това мокро време няма как да се случат нещата. Времето е спокойно, няма вятър, температурата е 7 градуса. Вечерта само ще падне. Не вярвам да падне под нулата, но все пак имам дебели дрехи, подготвен съм.
Само вижте откъде ми се вижда палатката. Вижте само как изглежда палатката ми, когато пусна фенечето на максимална светлина. По принцип ще го държа на най-слабата. Тъй, сега мисля да се направя едно чайче, да отпочина малко и може и да дремна, докато ни е много студено. Чайчето завря. Вече температурата е 5 градуса, може и да падне под нулата. Доста се уморих днеска и очаквах го, че ще нощувам в гората. Имам всичко необходимо в мене. Просто терена е труден да вървя на нощно време и съм доста уморен. Навивам алагма за 11 часа. Ако не се събудя от студ по-рано, поспах малко, събуди ма лек дъждец. Палатката ми издържа. Вътре е сухо. Не знам дали се виждат капките през нейлона. Всичко изглежда наред. Времето е много променливо. Както е топло, така става студено. Изведнъж завалява дъжд, температурата пада рязко, падат мъгли. Най-бързо човек изстива от към краката и от към главата. Слагам шапки, качулки и така. Не трябва да губя топлината. Лягам да поспа. Чух някакво животно. Обаче и на тях им е по-студено, отколкото на мене. И едва ли ще приближи към светлината. Чух нещо, може и да е животно, може да са звуците от падащи капки от дърветата. Влажността е много голяма. Не знам как успях да се запазя сух. Самата палатка е направена на завет. Вятъра го чувам, но не го усещам. От време на време полъхва хладен въздух отдолу. Няколко пъти се събуждах от падането на сухи клони. Затова исках да съм на поляна, където няма много дървета и няма какво да пада, да не ме стряскат през нощта. Ама съдба. Разликата навън и вътре е доста голяма. Ще ще излизам навън. В момента чакам да са съмни, за да продължа. Влажността е много голяма. Даже бих казал, че има лека мъгла. Утото почва да настъпва. Вижда се, но не е през телефона. Така, повече няма да влизам в тази палатка, отивам да събера багажа. Чакам да се съмни. Имам още броени минути. И в момента, в който стане светло, тръгвам. Ето вижте как изглежда палатката ми сутринта. Всичката тази влага. Виждате ли?
Колко е суха. За разлика от вънка. Вижте тук колко вода има. Птичките се разпяха, утрото настъпва, чакалите спряха, багажа ми е събран. Време е май да събарям палатката. Къде ми е багажа? Палатката е почти съборена. Исках още един път да ви покажа матрака. Найлона тук долу е 2 ката. Ето вижте. Това найлон ще го взема с мене, ще го хвърля. Няма да го оставям тук, понеже му трябват години да се разгради. Багажа е събран. Палатката съборена. Утрото настъпва и е време да потеглям. Вече мога да спра фенерчето.